днешното видео аз, Andy Plays Games, ще се върна обратно в училище и ще се опитам да лъжа за 24 часа. Приятели, не правете това у дома. Ако искате да видите как издърпах стола на ученик, купих отговорите за теста, избягах през прозореца на училището, прагнах учителя ми по физическо като го хвана ток и как полата на учителката ми се скъса, гледайте видеото до края. Също така, приятели, ако искате да виждате още така яки видеа и ако искате втори епизод на това видео, след като го изгледате, ако ви е харесало, можете да ударите по един мощ лайк, защото целта за това видео ще ни бъде 30 000 лайка и ако да стигнем, ще има втори епизод на това видео. Преди да започнем обаче, можете да се абонирате за канала с камбанката, да си вземете от най-якия APG мърч през сайта на Sunday Habit. Линк има долу в описанието. А сега, нека се пренесем в света на Бората Италиана и да се отправим на едно апетитно кулинарно приключение тук в ресторанта и в Mall Paradise. Сега сигурно се чуеш какво общо има гейминга с храната. Еми точно както гейминга събира приятелите заедно, същото прави и вкусната храна. Ооо, Анди! Да, момчета! Какво става, брат? Мерси, че ни покани да хапваме заедно. Леле, всичко изглежда супер вкусно. Да нападаме! Нападаме! Перфектно. След като сте покорили виртуалните светове в видеоигрите, храната в Бората Италиана е перфектният начин да се възнаградите в реалния живот. Като се почерпите заедно в техните ресторанти. Без значение дали си фен на пица или паста, в Бората Италиана има по нещо за всеки. Ако наистина искаш да комбинираш гейминга и вкусното хапване, винаги можеш да поръчаш и доставка на храна до вкъщи. Моите любими храни, докато разсъквам, са трюфел картофки пармиджано, пуганки с кариди и пилешки трюфел пръчици. Например, докато ядеш в Майнкрафт и си пълниш хънгърбара, може да си хапваш вкусно ядене и в реалния живот. Вдигни левела на своето хапване с уникалните италиански предложения на Бората Италиана. Тук Hunger Barът ти винаги ще бъде зареден на макс! И така, приятели, добре дошли в новото видео. Както разбрахте в днешното видео, ще буквално ще лъжа за 24 часа и ще се опитам да успея в живота само единствено с лъжи. Искам да кажа, че това е само видео. Не правете това от дома или навънка. Напишете ми долу в коментарите всякакви мобилни игри, които искате да играя. Чета всеки един коментар под всяко едно видео. Но да, нека започнем да видим за какво е тази игра. Трябва да накараме Тошко да успее в живота си. 0 от 100 точки! Оле, Тошко, колко си приличаме! Какво да направя сега с този ти тест? Да го разкъсам или да го изгора? Кое ще остави най-малко доказателства? Мисля, че ще изгорим теста. Махаме прахоляха, махаме пепелта, махаме всичко и никой нищо не е видял, разбирате ли ме? Ще го изгорим. Давай, Тошко, слай го на кутуна. Мале, то Тошко да направи пожар. Мама пита, взе ли си резултатите, синко ти, Тошко? И аз какво да кажа? Да, получих 100% или ще ги получа следващата седмица. Оф, това е хипертегово, защото ако и кажа, че съм получил 100%, мама ще види в школото, че Тошко няма 100%. Това е хипер лесно да се провери. Ще й кажем, че ще получим резултатите след една седмица, следващата седмица. И защо? Защото, приятели, се надяваме майката на Тошко да не помни след една седмица за резултатите. Аре, така, ще ни ги дадат следващата седмица. We will get it майко. Next week. We will get it next week. Alright. Тя изглежда хипер незаинтересована и без това. Феята на зъбките! Трябва да наименуваме нашия герой Тошко! То нашия лъжец се казва Тошко! Не лъжете майките си, деца! Нито феите си на зъбки! Мийте си зъбите! Не! Every time you lie, your nose will get longer. Какво? Току-що феята на зъбите каза, че не е добре да лъжа майка си и че буквално ще ме прокълне всеки път, когато лъжа, но сами да става по-дълъг. Абе, тази за коя се мисли, бе? Ти не трябва ли да даш пари на децата и да ги правиш щастливи и да им взимаш зъбите от под възгоницата? Какво тук ми идваш тук ми се правиш на света вода не напита, а? Какво се правиш, че сега не си лъгала майка си никога, а? Пу! Мале, ако не се шегува, аз ще бъда като Пинокио, но сами я да е дърна, ще е истински. Това няма мога да хванете никога на момиче нито. Сега, какво да питаме? Не искам дълъг нос или как да премахна проклето? Еми, знаете ли какво? Ако ми даде дълъг нос, ако имах избор в играта, ще се завърна и така ще я прасна с дългия ми нос. Ще почна да казвам всеки лъжи, да ми порасне носа и да калтирам с дългия ми нос, разбирате ли? Добре, дайте ще питаме как да премахна проклетето, защото мисля, че нямаме голям избор. Как да премахна проклетето? Трябва да стана най-добрият лъжец в света и моето проклятие буквално ще
ще бъде премахнато. Това не е никаква логика! И тя ме е проклела, защото съм лъжец, защото излъгах мама. И за шума проклянето трябва да лъжа още повече. Да, фея на зъбките, по-добре наистина ходи да събира зъби, защото няма била за тази работа. В момента сме нуп лъжец, в момента сме не геймър лъжец, приятели. Значи Тошко трябва да успее в живота и буквално да излъже всеки един човек по пътя си, за да си върне стария нос обратно. Ако не искам да си върна стария нос обратно, ако го използвам като оръжие, мога с него да си буда храната, мога да го използвам като клюн, а? Дали искаме да играем цензурираната версия, или дали искаме да е нецензурирана? No way! Поредният пикантен епизод в Andy Plays Games, приятели, ще играем нецензурираната версия. Така, приятели, в момента сме в училище, в момента сме в класа, явим са, всички излезнаха, аз се промъквам. В коя класна стая има отворен прозорец, който буквално подобява дупка в стената и мога да прескоча. Добре, знаете ли какво? Умитай се, Тошко! Скок под скок, Тошко! Yes! Избягахме от клас. Мале, сата, ако ми пише от съсве, пак трябва да лъжа майка си, нищо де. Мало, чудоката е хипер страшно, прича на крокодил! Защо пропусна училище вчера, Тошко? Явим. Помислих си, че е неделя, моята леля почина и имах среща с Уенсдей. А то Тошко голям играч, бе. На пръв поглед, като видите Тошко, ще си кажете, че е някой лумпен. Уенсдей е маската от Netflix, приятели. Е, Тошко, ако излиза с тази Уенсдей, за която аз си мисля, Тошко, ево ти, правят, ти си истински играч, момче. Приятели, мисля да отговориме, че сме били на среща с Уенсдей. Буквално учителката няма ми повяра. Според мен тя ще се смири над нас. Мисля, ние ще я изложим, но няма значение. Защото ще види какъв играч сме, може да поканим и учителката на среща, никой не знае. Избираме опция, излезнах на среща с Уенсдей. Следващото ни задание ще бъде да измамим на изпит как трябва да задържа, за да читна. Гледам от рижавия Гошко, гледам в момента, мале, всички резултати видях. Цялата матура за... Защо и двамата имаме еднаквите отговори ли? Омага, трябва да го изложа с нещо. Нещо умно. Учихме заедно. Приятели, аз трябва да съм най-големия лъжец. Ще кажа, че Гошко рижавия е измамил и е купил отговорите от мене. Той измами! О, не! Гошко рижавия отива при директорката! Буквално заради мене! Оле, вижте, но сами колко голям став! Рижавото момченце, което прилича на Роналд Уизли, ще ходи при директорката! О! Лъжец номер 980! Мале, трябва да стигнем първо място, мека вече. А, учителката казва на мама и тате, че ме е нямало! Вижте как ме гледат като крокодили, ще ми изядат! Какво, да избягам или да се извиня? Знаете ли какво? Мисля, че в момента най-добрата опция ще бъде да се извиня и да се намеря някакво оправдание, за да ме разберат. Извинете наистина. Вижте, бях на среща с Уенсдей. Не! Наказаха ме! Сега трябва да избягам и от прозореца в нас сигурно! Ах, тези мама и тата никога не ме защитават. Какво сега трябва да правя? Трябва да бягам. Защо по дяволите има далматинец в училището? Намерих далматинец. Този домашен любимец куче винаги ще ме следва и ще бъде моя приятел. Естествено! Аз съм Тошко. Това е... Далматинеца ми ще се казва Круела е дебил. Ако не знаете кога е Круела дебил, е една лоша леричка, която си прави яките от далматинци. Зведаме. Круела е дебил. Така, сега отиваме плюс 5 месеца. А, пораснах! Искам... А, ето! Отгоре пише на каква възраст сме. В момента съм на 5,4 години! Фу! 5,4 години! Имаме някакви мисии тук. Какви мисии имаме? А, да се осинува куче, да се направя две нови прически и да пранк на баща си. Как да пранк на баща си, за Бога? Явиме, какво можем да бъдем? Знаете ли какво? Приятели, вижте, буквално има аутфит на Йода и е безплатен. Чайте, Йода или кокошка? Йода или кокошка? Не, кокошката е по-добра. Приятели, отивам да се преоблека, да бъда като един пуяк и се връщам след малко. Хора! Причам на кокош, буквално мязам на някакво малко пиле с далматинец за си. Това е най-малумното нещо, което съм виждал. Пая да ви мисля, отново сме в клас. Pay attention in class, Тоско. Трябва да внимавам в часа ми, казва учителката, но аз ще бъда един хитрец, приятели. И буквално ще снимам дъската. Тошко е на 5 и вече има телефон. Какво? Оле, майко мила! Чакайте, какво?
Мислих, че Тошко ще снима дъската вместо да внимава в час. Но този Тошко, този 5-годишен палавник, брат, снима учителката. А ако трябва да сме честни, учителката не си поплува. Приличаш на Ким Кардашиан, а съжалявам, изгубих контрол. Или харесвам горнището ти, или харесвам горните ти части. Какви са тия игри, на които попадам, бе, брат? Аз ще бъда топ G. 5-годишния Тошко, играча ми викат. Казвам, харесвам горнището ти. Харесвам горнището ти. I like your top, харесвам горнището ти. So sweet of you. О, колко си сладък, Тошко. Извинявай, ще излезем ли на среща? Извинявай. Продължаваме нататък. Значи, пак съм в клас. Ой, това е със секси учителката, човек. О, ще му бутна стола ли? Мале какъв пакосник съм само. Мале какъв пакосник. Ела, рижавия Гошко. Добре, сега на три му махаме стола. Гледай само какъв пранкстър съм. Едно, две, три. Защо ми премеси стола? Краката на стола са счупени. Имаше хлебарка на стола ти? Или да отговоря, бебе Йода използваше силата. Знаете ли какво? Аз съм в клас с 5 годишни. Аз съм или в детската градина, или съм първи клас. Ще кажа, че бебе Йода използвал силата, въпреки че не съм сигурен, че моят съученик знае кой е бебе Йода, но ще го кажа, защото това е най-очевадно малумната лъжа. Бебе Йода използваше... Да, бе, къде е бебе Йода? Мандалориана го взе. Хората, тя игра е просто невероятна. О, феята на зъбките се появи. И на нея ли ще кажа, харесвам ти горнището? О, не, о, не, бият рижавия Гошо. Спаси ме, моля те. Да изтичам или да го защитя. Знаете ли какво? Много мраза, когато приема има някакво момче, има някакви деца му се правят на интересни и някакво го бият. Рижав Гошко, идваме на помощ! Защити го! Омага! Ще превърна в кунг-фу пиле! Той ще превърна в кунг-фу! Отиваме 2 месеца, почти ще стана на 6 годинки. Омага, получих нов хейрстайл. Дали искам ли да стана готин? Този уникален хейрстайл ще ми помогне да сваля всички маски, да получа гаджета. Щом стана на въпрос за момичета? Няма как да откажа. А между другото, вие, приятели, ако искате, ако нямате рижава коса, но искате да свалите всички момичета, знаете ли какво мога да направите? Да си поръчаш от най-якия PG Merch в Sunday Habit? Какво чакаш? Не си свалил нито едно момиче през живота си? Не си говорил с момиче през живота си? Нямаш първа целувка си на 23? Брат, имам решение за теб, братле. Новия мърч е гарантирано, че ще свалите момиче с него. Ще вземете инстаграма, че станете гаджета, че правите какво ли не. А евентуално, ако искате вече да се ожените за него, може да се абонирате за канала с камбанката, харесате това видео. О, да! О, вече не аз съм някакъв кретен. Има ли някой много секси аутфит? О, леле, правете ли вижте този аутфит? Зелено худи и кондукторска чанта, aka бананка. О, yes, baby! Дай ми този секси аутфит. Тошко може да е на 5, но Тошко от малък се учи. Е, хора. Оле, майко мила. Приятели, мога да си купа бъги за 750 лева. Знаете ли какво? Ето за какво събираме пари в тази игра. С това бъги с дълматинеца ми, с прическата ми, с яката ми баранка, ако момичета да просто не ми се молят да съм гадже с тях, нещо не е вред, наистина. Тошко вече на 6! Yes! Порасваш, момче. Как беше изпита? Ме питат двамата близнаци Дъмбо и Мъмбо. О, със сигурност ще се проваля. Може да е по-добре. Знаете ли какво? Никога не съм се провалял на изпити. Не е вярно. Може да е по-добре. Не беше зле, но може да е по-добре. А вие, момчета, как сте, бе? Дай ми 100 лева и ще ти помогнем за следващия изпит. Брат, ти нормален ли са? Аз в момента събирам 300 лева за си купа най-секси АТВ-то на света, което 6 годишно може да кара с моята хартиена шофьорска книжка от Лидъл. А тия двамата близнаци, дето мязат на братята на Роналд Уизли от Хари Потър, ми искат 100 лева. Защо има само две опции? Да им дам 50 лева и 25, няма ли опция да им бие един шамар и да им кара, разкарайте си, купете ми АТВ. Какво става тук, бе? Ма за какви са мислите вие, бе? Аз съм по-едър от вас, прическата ми е по-хубава. Вашите глави са във формата на яйце и ми искате 100 лева. Брат, ще ми кажа, че имам само 25, защото буквално някаква нямам друга опция. I can only give $25. Брат. Дил, Тошко! Но я ще приема 25 лева. Буквално, какво си ми за по-добре да приема 25 лева, отколкото нищо. Сега обаче трябва да питам мама за пари. Мамо, трябва ми пари. Може ми дадеш? Защо ми трябват пари? О, със сигурност не за да купа отговорите на теста. Не. За да си купа храна, за училищен проект, искам да инвестирам в Dogecoin. Знаете ли какво? Това е най-нереалната лъжа, на която ще повярвам майката на 6 годишен. Но пък в същото време, ако го кажа, тя толкова
ще бъде впечатлена от мене. Тя сигурно сама не знае какво е Dogecoin и просто ще ми каже браво, защото си мисля, че нещо хипер сложно и интересно. А което реално е вярно. Мамо, искам да инвестирам в Dogecoin. Дай ми тези 25 лева и ще ги направя богати. Искам да инвестирам в Dogecoin, мадре. Ще бъдем богати като Илон Мъск. Много ясно, че сме богати, мамо. Ти за какъв ме мислиш, за бодала? Аз съм 6 годишен инвеститор. Още 250 и ще можем да купим бъгито. Добре, в момента сме на 6 години и 5 месеца вече. Май, 6 години и 4 месеца сме. Я, а, какво това, бе? Каква е тази къщурка, бе? Къде отивам? О! Оле, майко ми, знаете ли какво? Отгоре пише, че мога да взема безплатно 600 лева. Мога да взема 600 лева и не само мога да си купа бъгито с тях, а мога да си купа къща левел 1, а катерушка левел 1 и басейнче левел 1. Знаете ли ако имам бъги, басейнче, площадка, къща на дърво? Знаете ли маските колко много ще ми се кефат? Буквално аз на 6 ще имам 20 годишни маски с мене. Разбирате ли, че нито едно 6 годишно няма да кани момичетата в своята дървена къщичка, в своето топло джакузи и да си играят на зомби на катерушката, освен мене. И нито едно 6 годишно не е инвестирал в Dogecoin като мене. Брат, моля ви се. Зиан, приятели, в момента имаме 1100 лева и първото нещо ще бъде да отида на клозета и буквално си купувам бъги. Оле, майко мила. Напишете това в коментарите, ако Тошко е смаш. Тошко е тотален смаш, разбирате ли? Буквално може да купа всичко. Лево едно. Лево едно къща на дърво, защото по дяволите е куха и празна. Окей, да речем, че нещо е бъгнато. Добре, лево едно катеру... Какво? Чакайте, бе! Ама аз мислех, че купувам тия неща, които са на картинката. И сигурно, какво басейна ми ще е локва? Аз дори нямам басейн. Дори не знам къде какъв ми е декора. По-добре да не кана момичета тук в момента, защото си помисля, че съм някакъв клошар. Аз съм от тия деца и си инвестирали всичките пари в Dogecoin и в бъгито и с път на улицата. Как да е, бе? Тошко, много си прост! Смотан, Тошко! Добре, в момента игра в нас на PSP-то ми. Спри да играеш, Тошко! Ти си граундед за една седмица, нека аз си за една седмица. Ай, гати то баща, какво му стана? Баща ми получи и си пазам. Хора, знаете ли какво? Сега ще пранкна баща си. Как мога да го пранкна? О, с вода или с кофа? Знаете ли какво? Не пранквайте баща си, приятели. Баща ми се скара хипер много и мисля, че ако го пранкна с кофа с вода, буквално ще ми скара още повече, ще ме накаже, ще ми вземе бъгито, ще ми вземе баскетболния кош, който струва 10 ля от Еленци. По-добре го пранкна само с една бутилка с вода, за да ми се скара още повече. Само с водичката. Оле, водата го нокаутира. Той почна да вижда рио папагали. О, не. Къде избега, бе? Буквално избяга да запали лампата, май? Знаете ли какво? Няма да чупа, няма да чупа контакта, защото тогава ще трябва да го плащам. Аз нямам пари и всички ги изхарчих за бъги. Така че ще залепа ключът за лампата и той би трябва да залепи. Айде, абе защо лепилото бяза на спанак, бе, брат? Защо? Гледо! Вижте как се пари. Хора, Тошко в момента защо? Тодоре, защо плаваш в дрехите в басейна? Хора, на Тошко му се пикае. Хора, Тошко иска да се изпишка в басейна. О, не. О, не, не, не пишките в басейна. Знаете какво ще се затвори, че не мога гледам. О, не! О, не! Идва любовта на живота ми! Или майка ми! О, не, о, не, о, не. И това не е майка ми, това е инструктора. Много як инструктор. И инструктора буквално, приятели, ме пита дали тук що съм си изпишкал в басейна. Какво да отговоря са? Моана го направи? Едва ли ще... Не мога да отговоря, Моана го направи, защото... Кой ще повяра? Буквално аз в момента се плува в пикнята, бър. По-добре да кажа, че боята от дрехите ми е почнала да тече. Какво ще ми отговори инструктора? Дрехите ти нямат боя. The dye of my trunks are leaking. Oh, I am so sorry to hear that. Yes! Аз съм блъв мастър! Аз съм майстор на блъфирането, приятели! Издигам се в класацията за най-добър лъжец. Бавно, но славно, приятели. Мисля, че станах на 7. Трябва да позная кое от двете е лъжа. Окото ще трябва да се по-голямо от мозъка му, това е вярно или... Бухалите имат най-големите очи в света. О, лъжата е, че бухалите имат най-големите очи. Yes! Кучетата не сънуват. Миризмата на кучетата е 40 пъти по-добра от тази на хората. Мисля, че това е логично. Буквално Тошко, който е на 6, мога да отгатне. Със сигурност лъжа е, че кучетата не сънуват. Кучетата със сигурност сънуват. Буквално съм виждал Его да бълнува и да сънува наденички. И сега последната лъжа. Повечето хора заспиват от 7 до 10 минути. 40% от хората сънуват в черно-бяло. Това е лъжа. Това не е вярно. Един приятел не знам който да сънува в черно и бяло. Приятели, моля си апгрейд на хайдаута. Добре, знаете какво? Ще си апгрейд на къщата. Yes! Сложих си масичка и ще си апгрейд на декорацията, защото още не я виждам. Омага, декорацията ми е била въжето, а вече е някаква стълбичка. Какво трябва да правим тук? Трябва сега да хвърля топчица, да хвърля топка към учителката. Защо ще се мери учителката ми с топка? Ако я нокаутирам, това ще е топка. Билярна топка? Мятам. Брат, аз си нокаутирам. Майко,
Но тя не може да се съвземе, тя не може да стане. Кой хвърли тази топка, какво да кажа? Джон Сина я хвърли! Упражнях се за бейсбол или дойде от прозореца? Знаете ли какво дойде от прозореца? Дойде от прозореца, учителко. All of you are suspended. О май гад! Тя буквално изгони двамата полизнаци! Хора, болата на учителката се скъса пред лицето ми. Какво и се случи с полата? Какво това бе? Директора, ние всички изкачваме като откачалници. Има пожар, видяхме змия. Има или BTS, имат концерт. Аз между другото не харесвам изобщо BTS. Пишете долу в коментарите, харесвате ли BTS, но аз също не съм им фен. Окей, ще кажа, че имало змия, брат. Имаше змия. Това е много по... Гледай го. Хора, буквално в момента си говоря с някаква хиперяка маска. Окей, тази мацка е гати ревлата. Учителя ми разрева гаджето. В момента ще я накажа. Ще я бия с къмшика. Да се подхлъзна на банан или да я бия с къмшика. Знаете ли какво? Учителката накара гаджето ми да се разплаче. Време за отмъщение. Ще бъда отмъстител. Ще я бия с къмшика. Откува я! Откува точка, налага я! А, не, да я бия с къмшика. Тя просто се спъна. Окей. Какво сега да сложа тук? Лепило или отверка? Да, мисля, че ако сложа отверка, има опасност буквално просто да стане нещо неудобно, което не трябва да става. Затова мисля просто да. Предполагам, лепилото ще е много по-безопасно. И се спънахме вече един път. Аре ще ни простиме. Оле, сега какво? Ще ни се скъса плавата. Имажин да... Оле, майко ми опознах! Оле, скъси си плавата! Не мога повярвам! Точно в момента вече май на 8. Аре, ходим на парти! Чай, да си отида вкъщи или да отида с приятели? О, отивам с приятели, естествено. Аз съм точно на 8, обаче отрано трябва да се... Трябва да има партита, не трябва да сме скучни и консервативни. Да отиваме на парти с приятели! Let's go! Аре, ходим. О, yes, отиваме на парти с приятели. Какво ще правим на това парти с приятели? О, има DJ! Има 8 годишен DJ! 8 годишни момичета, малки звъни по майки лоча. Да отговорим. Ало, мадре. Защо не си вкъщи още? Трябваше да съм вкъщи? О, не! Бях в upside down. Ако не знаете какво е upside down, това е basically едно страшно измерение в Stranger Things. Изгубих се след училище. Няма казвам, че съм се изгубил след училище, защото мама ще се притесни много и ще се опитаме на мене. Хора съм казал, че съм имал още часове. Извънкласни дейности и часове в училище. Знаеш какво? Това е най-believable. I had extra class after school. I had extra class after school. Very good son. Браво, Тоско! Браво, Тоско! Ще ти дам подарък и Тоско почна да си върти газа. Yes! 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 А какво правят тия момичета, бе? Тия момичета пият ли? Тя момичета пият! Маските са на 8 и пият! О, нещо поколение умира! Приятели, нещо поколение отива на кино! Ама дали са на 8? Или аз съм просто на някакво парти за възрастни, нямам никой да... Пиши ми да изпия... Оф, Тошко, защо бе? Тошко, не се напивай бе, Тошко, ти си на 8! Ти си на 8 бе, Тошко! Не! Добре, знаете ли какво? Реално пише да изпия цялата напитка. Да се надяваме, че тази напитка е безалкохолна или е вода, защото Тошко... Алкохола на 8 няма ти повлия добре, момче. Окей, айде. Изпивам я на Екс-Некс и ще изпия. О, не, как се нагъзих. О, не, вижте ме. Пред мацките искам да се направя интересен. Тошко. О, вас да се клати? Защо вас да се клати? Не! Не нападай! Не пари! Не! Брат, партито отиде на кино. Дойде майката на Димитър. Как моята антична ваза се щупи? Кучето щупи. Имаше земетресение или мистър Бист ни обеща нова ваза. Брат, писа ти ранда мистър Его. Добре, знаете ли какво? Ако кажа кучето щупи, буквално си майката ще ми каже, ние нямаме куче, ние имаме котка или нещо такова. Аз прошка, че има земетресение. Имаше земетресение. Oh, no. Are you all okay? Добре съм, мерси, че първо пита дали вазата е добре. Ехе! Приятели, в момента съм навънка с двама приятели и учителя ни пита къде отивате. И аз казвам, отиваме на клуб, на партия, на дискотека и буквално той ми каже, че съм под 18. Стига, бе! Точно ти си на 8! Каква дискотека? Кой ще повярва? Сега трябва да го пранкна. Я видим как да го пранкна. С тиксо или с малко ток. Знаете ли какво мисля да го пранкна с малко ток? Време за хардкор пранковете, boys and girls. Този, кой си мисли, че ми казва има охолна дискотека или не? Мръзле, буквално ще го пранкна с жиците. Е, сега взем този ток и ще подскочи, разбирате ли? Не знае къде се намира. Бързо го пранкнем. Оле, вижте го как го паща ток! Ма това е много повече, толкова очаквахме сега да точно да не се пукне, бе, брат. Не, че ти трябва да внимаваме. Пише го пранк на с огън или с дъвка, не, ще бъде с дъвка. Но ще му дойде ток и огън. За огън, брат, представете си да бях служил, да бях нажежил дръжката.
той се проби. И ето го учителя ми. Защо днес съм пропуснал да правя 10 лицеви? О, не, човек, не мога да правя 10 лицеви, много съм изморен, човек. Не. А между другото, приятели, като казах, много съм изморен. Мисля тук да свърши видеото. Харесате видеото и ако искате втори епизод, да се надявам, че тогава ще стигнем до по-пикантната част на играта. Затова харесате това видео за 730 000 лайка, абонирайте за канала. Може да свърши най-кия мърч, представите на Sunday Heavy TPG мърч, акуска мърч, много топ, много е брутален. Това бях аз, Sunday Plays Games. Надявам се видеото ви харесало. Лично мен от това видео, но съм и стана 15 метра.